Животът на Шекир и Сане. Глава 15. Тютюна. Първата пролет в Сейдъл дойде неочаквано рано. Още в края на февруари земята беше умекнала и Сане се беше навела над нея. Стискала я между пръсти, разтривала я и кимнала с онова лице, с което жените на село четат почвата като текст. Тръгваме, каза тя. И тръгнаха. Дворът се промени преди нивите. Сане беше наредила лехи пред къщата още преди саденето на тютюна да е започнало. Дълги, прави, оградени с дъсчици по краищата. В едните растяха домати, в другите чушки и лук, после моркови, после краставици. Всяка сутрин някой беше наведен над тях. Фикра плевеше доматената леха с изражение на пълна концентрация, когато Сане мина зад нея и се спря. Фикра. Какво? Вадиш доматите. Фикра погледна ръцете си. В дясната стискаше нещо зелено с корени. Не ги вадя. Махам тревата. Това е домат. Пауза. Много прилича на трева. Когато е малък, прилича. Отвърна Сане търпеливо. Затова гледаш. Гледам, само че тревата расте по-бързо от доматите и се обърквам. Не се обърква тревата. Ти се объркваш. Останалите се засмяха. Фикра наведе глава над лехата с удвоена сериозност и реши да не казва повече нищо. Кокошките и патките се появиха в двора малко след това. Никой не беше правил официално съобщение. Просто един ден ги нямаше, а на следващия ги имаше. Сане ги беше настанила в едната страна на двора с клетка и хранилка, като нещо напълно естествено и отдавна решено. Шеки ги видя от прозореца сутринта и слезе по стълбите 300 пала наведнъж. Излезе на двора. Стоя неподвижно пред кокошките около 15 секунди с изражение на пълно щастие. После взе пръчката до вратата и тихо се приближи към Петела. Петелът го изгледа. Шеки, обади се Атидже от прозореца. Само го гледам. Не само го гледаш, имаш пръчка. Само така си нося пръчката. Шеки, остави Петела на мира. Петелът реши да не чака изхода от разговора. Прехвъркна от другата страна на двора с шум от криле. Шеки хукна след него. Петелът отскочи пак към плета, после към кокошарника, после покрай водокуритото. Атидже гледаше от прозореца. Той бяга от мен! Извика Шеки задъхан. Защото го гониш. Ами ако не го гонех, нямаше да бяга и щеше да е скучно. Накрая Шеки се отказа, облегна се на едно дърво и дишаше тежко. Петелът кацна на оградата, наду гуша и пропя с цялата самонадеяност на победител. Работният ден започваше преди изгрев. Сане ставаше първа. Докато останалите още спяха, тя вече беше разпалила печката, сложила водата и наредила на масата хляба от предния ден и каквото се намереше за закуска. После излизаше и будеше Шекир. Шекир излизаше на двора и стоеше неподвижно за момент. Не гледаше, слушаше. Птиците, посоката на вятъра, как земята мирише след нощта. Ще се задържи хубаво, казваше понякога. Откъде знаеш? Попита го веднъж Метко. Чувам. После се обръщаше и казваше спокойно. Тръгваме. И тръгваха. Марко чакаше до каруцата. Впрягаха го бавно, проверяваха хомота, после започваха да товарят мотики и лопати, бидони за вода, старите одеяла за почивка и торбата с храна. Само един човек почти винаги закъсняваше. Ава, провикна се Фикра към горния прозорец. Идвам. Казваш го от половин час. Идвам. Метко се качи на каруцата. Ако я чакаме още малко, ще изгрее слънцето. То вече изгрява, каза Атидже. Шекир се качи отпред и зачака. Вратата се отвори и Ава излезе с чаша кафе в ръка и полувързана коса. Да тръгваме. Не казвай нищо, каза Сане на Метко преди той да отвори уста. Марко потегли. До нивата пътят минаваше покрай дерето. Там спираха всяка сутрин. Пълнеха бидоните един по един и ги товареха обратно на каруцата. Без вода няма тютюн, казваше Сане. После стигаха до нивата. Тютюновият разсад беше нежен и капризен. Сане подаваше растенията едно по едно. Фикра ги предаваше нататък. Атидже ги поемаше и ги даваше на Метко, който ги поставяше в дупките и ги притискаше внимателно с пръст. Не го ритай, казваше Сане. Не го ритам, притискам го. По-нежно. Нежно е. Още по-нежно. Шекир работеше малко по-встрани. Движеше се по редовете с мотиката с бавен и точен ритъм. Удар. Стъпка. Удар. Стъпка.
Никога не бързаше, но никога не спираше. По обяд Сане казваше само «Елате!» и всички се събираха под голямата върба край нивата. Разстилаха старите одеяла и сядаха на сянка. Хляб, сирене, домати, понякога варени картофи. «Какво има днес?» попита Метко. Каквото имаше и вчера. А утре? Каквото ще има и утре. Люси лежеше до Шекир с глава в скута му. Люси пак яде сирене, каза Атидже. Само малко, отвърна Шекир. 3 парчета не са малко. Люси погледна към нея с невинно изражение. Следобедът винаги беше по-тежък. Слънцето печеше силно. Земята се втвърдяваше. Прахът се вдигаше при всеки удар на мотиката. Свършихме ли? Попита Шеки. Не, каза Фикра. Колко още? Виждаш ли онзи ред? Да. Като го свършим, пак ще питаш. Вечерта не носеше край на работата. След тютюна отиваха към бахчата край язовира. Там ги чакаха нови задачи – поливане, плевене и окопаване. Когато слънцето започнеше да залязва, всички вече бяха уморени. Само Шеки продължаваше да задава въпроси. Утре пак ли отиваме? Утре пак, каза Сане. И в други ден? И в други ден. Добре тогава. У дома Балдо ги чакаше вързан до портата. Щом чуеше каруцата, започваше да лае. Не от тревога, от радост. Никой тогава не предполагаше колко работа още ги чака. Тютюнът тепърва щеше да расте, царевицата тепърва щеше да се сее, животните трябваше да се хранят всеки ден. Но това беше бъдещето. А пролета в Сейдол тепърва започваше.